Оверсайз дрехите. Модерни, удобни и всички ги носят. Но понякога, вместо стил, те могат да добавят излишни килограми, ако не ги комбинираш по правилния начин. Ако обичаш свободните дрехи, но се чудиш как да ги носиш, така че да подчертават тялото ти, а не да го скриват, стани с мен първо. Балансът е ключът. Ако горната част е по-оверсайз, то нека долната част да е по-прибрана до тялото. Например, широка риза с по-прибран панталон или обратния вариант. Ако панталонът е широк, то нека горната част да е прилепнала по тялото. Второ, дължината също има значение, защото прекалено дълга туника буквално може да погълне тялото ти. Но ако е до ханша или малко под него, стои модерно. Трето, леки и падащи плътове правят силуета изискан, докато твърдите и обемни материи често създават кутия. Четвърто, оверсайз дреха с колан в талията може да превърне безформената визия в подчертан силует. Напиши ми в коментарите дали ти обичаш оверсайз дрехите.